майка. Да, бъсна, бе. Много лошо, бе. Кетчуп не си ли сложи, бе? Ай, сложи си. Мазгън. Здравствуйте, товарищ! Виж, товарищ Игорч. Може се боя гащите, с какая газа през товарата. Възможно ли? Ма нямаш чувство. Его е, човек, его е самолета. На къде вари да ема, кара по пътя. Май, то ако не са бъсно летището, сега те кара по летището, има пред станцията. Ти го кулата. А няма как да превишена скорост. Чакай се отлепи от земята. Аз бърза там, да вътре там горе. Аз ти казах, че някой самолет лита. Лита. Не се е прибил в ветите. И сега се върнем да катне във време. Така самолето бе, базом газа. Ако трябва ще го чакам, бате, то бензин не е стигнал там. Имат всички екстрима. А? Имат всички екстрима. Самолета да горе. Да плуват всичко. Всички екстри го пак. Ама който не мога да плува, да може да се учи. Един делфин в чантата, те фаща го с гърба, той те издърва обърга. Може горе да гърми. Добре. Май, какво ми горе? Сега прибим някакво път. Догоре това ще ми изгори, колкото сме изгорили от тук. Perdona, ¿dónde se encuentra Cádiz? ¿Dónde está, pedazo? Buenas tardes. No escucho Cádiz. Algo por ahí. Копе! Не лъж. Ще аз съм ги правил. Аз правих другото на хляба. Те го съжалява. Аз го сглобих, това е важното. Любимата ти игра, като си бил малък, Лего ли е била? Amigo, ¿dónde es Cádiz? Джонт! Марихуана? Глупа. Иска цигара, човек, иска да го запалка. Нози, бро. Каза да пуша като дъска. Да спитат кога пуша да е, майки. Това да е съдил. Аз съм под наклон. Макар че не подправили. Дълът става като мен, ще се дигне с 15 литра. Много задъства и много нищо, е баш майка. Да ще сниме. Си оператор. За този човек караме вече 3 минути. 30. Крайно? 30 минути. 30, добре. Он я продава фастъц. Балмай.